Здравейте, аз съм Люци Стойчева, а вие гледате Cold Fashion. Тази вечер с екипа ни директно от брега на Дунава ще проследим всичко най-интересно. От модното ревю, озаглавено срещу течението, което кандидатства за опит за вписване в книгата на Гинес. Останете с нас, ще бъде много интересно! Уникално ревю. Разкажи ми, ти винаги си била много смела в модата си, но как ти хрумна тази идея да участваш за рекорд на Гинес и то с ревю в България? Първо, благодаря, че сте тук с нас. Идеята имам от много-много години като такава. Просто се намери един човек, който ми повярва и това е професор доктор Александър Илиев, който е режисьор и сценарист на цялото това събитие. И знаете, когато един човек ти повярва, тогава скачаш смело и затова сега сме тук всички заедно, защото от един станахме двама души, които вярват в тази, за това шоу. Обикновено си казваме, че е по-философски понякога да се оставяме по течението, но знаеш, че дейните, особено жени, не можем така. Какво искаш да кажеш с това заглавие, изобщо с цялата инициатива, срещу какво искаш да застанем всички заедно? На първо място не искам да се носим по течението, а да се провокираме непрекъснато и да следваме мечтите си. А те обикновено са на отсрещния бряг и ние трябва да го преплуваме срещу течението. Кога да очакваме отговорът на Гинес и официално България да притежава най-дългото ревю? Със сигурност вие ще сте едни от първите, които ще разберат. Ние тепърва ще снимаме филм за цялото събитие. И със сигурност да, вие ще сте ни от първите, които ще разберете. Очакваме с нетърпение и отговорът на Гинес и филмът. Надявам се да го споделиш първо с нас. И пожелаваме, разбира се, още по-прекрасна да става вечерта. Предстои нещо много интересно с Деян Донков. Останете, за да гледате. Благодаря ви, че сте с нас. И ние ти благодарим.